Tak, upomal som. A, je tu. Ale čo si vidia. Leko. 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 Като си нервиран, няма да го правиш, остни го. Остни го след 1-2 дена ще го правиш. Аз това, защото се нервира, не мога го остави. Ну, ще не се вижда. Напри си някой друг. Ще не се вижда. Напри си голям. Бати по пуста. Право си като спида. Като спида, това ще ви видя. Влезе ли му върху тройката да видиш? Не, не съм. Аз си мислех, че... Лагер. Ще кацаш? Да. Но е друг вариант. Това се видиш най-друг вариант. Леко, там е хеликоптер джия. Видях го. Явно ще кацаш.